Здравословна храна. Първа презентация. Първи урок. Това е традиционната пирамида на храненето, което ние имаме. Ние сме буквално закърмени с тази пирамида, свързана с нашата култура и с историята, създадена през 70-те години. И нищо чудно, че всъщност хляба прави борбата, се вика. Това нищо чудно така е заседнало в нашата култура и нашите хранителни навици, защото всъщност 20 век, последния век от нашата история, много проблеми, много войни, храна, глад и какво всъщност ни е спасило. Пшеницата и зърнените култури, които са лесни за съхранение, не се развалят толкова бързо и дават една доста големи калории. И съответно, знаем за нашия край, примерно България, хляба, хлебните изделия, може дори да се замислим за закуските, баничка, кифла, милинка, питка, са базирани на това. Значи това е традиционната. Най-много трябва да се яде зърнени култури, от които круасани, хляб, макарони, ориз. След това са плодовете и зеленчуците, млечните продукти, кашкавал, мляко, след това месото и след това сладкишите. През последните 20 години изследвания показват, че това е напълно грешно. И тук съм сложила старата пирамида и новата. Каква е разликата? Може да се види на пръв поглед, че всъщност какво трябва да се яде? Плодовете и зеленчуците и най-вече зеленчуците трябва да са базата на нашето хранене. След това идват месото, рибата и млечните продукти, въпреки че аз бих сложила тук една въпросителна за млечните продукти. Защото знаем, че те правят възпаление в тялото. И най-горе ориза, ечемика, зърнените, хляба, бисквитите, макароните, картофите също. Това е всъщност това, което трябва да се стремим. Трябва да излезем от нашата традиция, това, което сме закърмени, хляб, много ориз с малко пилешко, с малко зеленчуци или картофи с пилешко. Деца вика, месото трябва да е малко и по-скоро трябва да се набляга на хляба. Трябва да забравим към тази пирамида и да се насочим към тази. Ето, слагам вие да разгледате. И тук намерих една друга, която ми е много интересна. Пак имам забележки, но най-долу е движението, спорта, това да социализираме с приятели, семейства. После идва водата като напитката. Единствената напитка, която трябва да пием, единствената, защото най-здравословна. Зеленчуците. Тук е интересно, че плодовете и зеленчуци са разделени. И това е така. Трябва да приемем много повече зеленчуци, отколкото плодове, заради стабилността на захарта и глюкозата в кръвта. Сега след малко ще обясня. После месо, риба и яйца, плодове. И тук най-горе идват зърнените култури, хляб, питки, баница, корабийки, меденки, бисквитки и така нататък. После идват ядките и после идват витамини, омега-3, магнези и така нататък, които ние приемаме. Интересен прочит. Тук много често мама ти казвам, трябва да ядеш протеини, не ядеш достатъчно протеини. Как ще ги задържиш тези мускули, ако не ядеш достатъчно протеини? Въпросът е, кои са трите макроелементи? Въглехидрати, протеини и мазнини. И трите са страшно важни, трябва да присъстват във всяко едно ядене. Пример ще дам. Има огромна разлика между това да закусаш една филийка пълнозърнен с хляб
с едно яйце и примерно няколко ядки, което ще те държи сит, отколкото да закусаш една филийка хляб. Тук липсват плодовете, въглехидратите. Тук липсват плодовете. И протеина, съответно, къде има протеини? Има два вида протеини. Животински произход, които са много важни и точно заради това го казва, че за вегетарианците и за веганците не е достатъчно. Защото протеина всъщност, къде има най-много протеини в растенията? В боба, в лещата, в ядките, в граха, в боба, лещата, в гарбансус, на хута. Обаче не е достатъчно. Съответно трябва всеки ден да се ядат протеини във всяко едно хранене. И мазнините, нездравословните мазнини, примерно маргарина, маслото, картофите, процесираните, преработените храни, слънчогледовото олио, сусаминото олио и здравословните мазнини, зехтина, авокадото, кокоса. Тук ми липсва маслините. Маслините също, освен зехтина, маслините така да си ядеш, също е здравословно. Да. Какво е глюкемичният индекс? Това е колко бързо една храна е разградена и повишава кръвната захар. Какво се получава? Че когато ние приемем нещо, в зависимост от ние приемем някаква храна, нека да дам един пример. Морков. Моркова се разгражда бързо. Всъщност ето аз примерите ги имам. Забравих ги примерите. Кои са храните с нисък глюкемичен индекс? Кои са храните, които трябва да ядем? Тук намерих друга пирамида, всъщност, кое трябва да ядем? Плодове и зеленчуци. Но не винаги, не плодове, не всички плодове. Колкото по-нисък е глюкемичният изход, индекс, толкова по-стабилна е нашата захар в кръвта. Това може да се сетите за дядо. Кои храни не трябва да яде един диабетик? Защо? Защото глюкозата в кръвта скача. И сега ще ви кажа точно как се получава. Ето пример. Разликата между да ядеш само една купичка ориз или да ядеш една купичка ориз с авокадо. Ориза какво е? Тук говорим за бял ориз. Какво е белия ориз? Белия ориз съдържа бързи въглехидрати. Въглехидрати, които се преработват бързо. И какво става с глюкозата в нашата кръв? Скача бързо и след това пада бързо. И това този отпадък, как се казва, бързо снижение, какво прави? Изведнъж се чувстваш изморен. Глюкозата в кръвта не е стабилна, първо както е тук. Стабилна. А тук рязко пада. И съответно какво става? Ставаш гладен, по-бързо не си толкова сит и търсиш на ново храна. Докато тук си съчетал бързия въглехидрат с мазнините и фибрата от авокадото, пика на глюкозата не е толкова бърз, малко по малко се повишава, не е толкова както тук, рязък, малко по малко се повишава, стига пика си и след това ето тук след 2 часа. След 2 часа вече пада. Тук не съм го сложил, но беше 4 часа. Стабилно. Тоест сит си и нямаш тази глюкоза в кръвта. Защо е важно това? Когато има този пик, рязък скок на български, скок на глюкозата в кръвта, тук организма казва: глюкозата в кръвта е на много високо ниво. Какво трябва да направя? Трябва да произведа огромно количество инсулин, за да мога да сваля и да стабилизирам това ниво. Какво се получава? Този скок изведнъж организма казва: дай да продуцирам инсулин.
за да мога да сваля. Получава се една буквално едно нагоре-надолу, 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 едно нагоре-надолу. И това с времето, с годините, вероятността да се развие диабет е много голямо. И това нагоре-надолу, нагоре-надолу в кръвта създава възпаление. Ниско възпаление. Не сме болни, не умираме. Но едно постоянно и ниско възпаление в кръвта. Постоянно. Което създава, което разрушава. Просто разрушава нашето здраве. Създава автоимунни заболявания. Вреди на продукцията на хормона. Вреди абсолютно на всички системи. Друг пример. Разликата между това каква е формата. Ето това е една ябълка. Ябълка цяла. Две ябълки цели. Две ябълки направени на смути. Просто сложени в машината и надробени. Вижте каква разлика. Как рязко пада. И две ябълки направени на сок. Тоест фибрата е махната. Само са изтисквани. Фибрата е махната от ябълките. Гледайте каква разлика. Тоест, не само зависи какъв плод, зеленчук или каква храна ще избереш, а в каква форма ще ядеш. Колкото по-цяла е, колкото по... Тя това казва. Какво е яла нашата прабаба? Нашата прабаба яла ли е сок от моркови? Или сок от ябълка? Не. Когато са искали да дадат плод, са взимали плода и просто са го ядяли така в натурален вид. И после. Не само плода и в какъв вид ще го ядеш, а кога. Това е ананас на гладно за следобедна закуска. Голям пик. Захарността много висока в ананаса. И след това рязко пада. Същото количество ананас, обаче изядено за десерт след храна. Колко е малко. Няма абсолютно нищо общо, само погледнете. Абсолютно нищо общо. Тук след 2 часа пак сме наново. Кръвното. А тук след 2 часа буквално и се съдържа тук стабилно. И не държи сити. След храна. И това, което казват учените, добре. Няма как да живееш без да ядеш сладкиш. От време на време. Но избери момента, в който ги ядеш. Шоколадова торта. На гладен стомах. За закуска, за десерт, на гладен стомах. Не за десерт, за закуска или за следобедна закуска. И същата шоколадова торта след обяд или след вечеря. Тук пише, че тази торта е изарена след пилешко и салата. И в зависимост от ето тук съм сложила пример на плод. Разликата между ананаса и ягодите. И съм сложила да анализираме твоята закуска днес. Какво имаш? Яйце, богато на протеини. Жълтъка има мазнини. Авокадото, богато на мазнини и фибра. Друг източник на мазнини, орехи. Банан, плод, много висок глюкемичен изход, много висок на захар. И киви, средно висок. Тоест, комбинацията, какво си направила тук? Комбинирала си високо глюкемичен, нека да кажем така по-лесно да е. Плодове, които са бързо правят скок в глюкозата, с протеин от животински произход и с здравословни мазнини и си ги комбинирала. Комбинира с ядки. Съответно, комбинацията ще ти задържи захарта в кръвта. Тоест, да се върнем.
няма как просто да спазваме. Няма как просто да спазваме тази, нали, да ядем само зеленчуци и определени плодове. Ключът е в комбинирането. Примерно, не само в комбинирането и кога. Салата с месо, плод, плодове с зеленчуци, плодове с ядки и хляб. Задължително, когато се яде хляб, бисквити, те трябва да се комбинират. Пример ще дам. Не е също да изядеш не е също да изядеш една велика хляб, намазана с фъстъчно масло. Мазнините във фъстъчното масло ще ти задържат глюкозата в кръвта ниска и стабилна. И не е също да изядеш една меденка. Просто така една меденка. Много по-добре да изядеш една меденка, да я комбинираш с плод, или една меденка да я комбинираш с ядки. И се връщам сега към как всичка тая информация, която казах до сега, да се приложи в ежедневието. Трябва да се яде 3 пъти на ден. И тук въпросът ми е: мамо, специално за теб, можеш ли да ядеш само 3 пъти на ден? Не трябва да се ядат между храненията. Не трябва да мина покрай шкафа и да си чопна малко, да си взема малко. Има много причини, но тук ще изтъкна 2, които за мен са най-лесно запомнящи и най-важни. Едната причина: глюкозата в кръвта трябва да е ниска. Трябва да я държим стабилна. И другата причина: между храненията трябва да се даде почивка на този стомах. Има едни механизми за почистване. Обясниха го като все едно след като е имало парад, след като е имало фиеста имало на улицата, как след това минава чистачите и изчиства тая улица. По същия начин с корема. Ние не сме бебета, не сме малки деца, да ядем на всеки 4 часа. Ако ядеш на всеки 4 часа, това значи, че не си ял добре. Значи, че не си ял или достатъчно количество, или не си комбинирал с зеленчуци, протеини и мазнини в храната. Ние не сме създадени да ядем на всеки 3-4 часа. Тоест, 3 хранения на ден, 3 хранения на ден и 12 часа трябва да има между през нощта. Откакто си легнал, от вечерята до закуската. Тук не съм го сложила правилно. Трябва да е от вечерята до закуската 12 часа. Тоест, ако съм вечеряла 9 часа вечерта, или ви някой път вечеряте по-късно, 10 часа вечерта. 10 часа вечерта. Ако съм вечеряла 10 часа вечерта, това значи, че 10 часа сутринта аз не трябва да ям. За да може този организъм да почини, за да може тези нива, този корем да се изчисти, тези нива в захарта да се намалят, това възпаление да се намали, защото след всяко хранене има едно малко възпаление. Представете си една машина. Корема е една машина, която работи. И тази машина се загрява и се получава малко възпаление при всяко хранене. Тоест, за да може тази машина да се успокои, да се изчисти, трябва да мина 12 часа вечерта. Това, което го прати, това е страшно лошо, как ядем късно вечер, точно преди лягане и сутринта 7 часа преди работа ядем. Следващото нещо. Плода с ядки. Плода не се яде на празен стомах. Плода се яде или след ядене, или ако е междинно хранене, с комбинация ядки. Но най-идеалното, което би било, е да се яде само 3 пъти на ден. 3 пъти стабилно хранене, в което не е само супа, зеленчукова супа, защото една зеленчукова супа какво има? Тя няма протеини в зеленчуковата супа, няма мазнини. Трябва да се сложи зехтин в зеленчуковата супа, трябва да се сложи ядки,
или примерно да се комбинира с сварено яйце. Вие имате екологични чисти яйца. Може да си позволите да ядете яйце всеки ден. Не много. Примерно по 2 на ден. Васко за теб 3 примерно. Но това е идеалното. И да има 12 часа за сън. Така. Цялата информация се свежда до това. До 3 пъти на ден, 12 часа преди... 12 часа трябва да има между вечерята и закуската. И плодовете трябва да се комбинират. Ако са нагладно, трябва да се комбинират задължително с ядка. Тук казвам ядка, защото ядката е източник на мазнини. Но тук може да се комбинира, примерно, да се изяде една круша с едно сварено яйце. Или да се изяде един банан с едни ядки. Или плода да е като десерт. Първо се храним и плода е за десерт. И как всъщност закуската? Тая закуска е идеална. Защо? Защото комбинираме бързи въглехидрати, които качат глюкозата в кръвта, с бавни въглехидрати. Авокадото, яйцето и орехите. И всъщност тази комбинация те кара да бъдеш сит и здрав.